И здравейте хора, сега пак аз ще водя. И сигурно сте забелязали Имаме айрен брони от ония от айрен. миналия епизод, но се оказа, че просто... Половината не е заснети за това. Да, и за това... Ако мислите каква е тая мина, копахме. Да, Ето тук изкопахме. 2 печки, 9 айрен. Да, вече... Тук дърво аз изкопах малко. Вече се разширихме доста по това. Разширихме къщата. Ай ти отидай да копаеш аз. Чай да направя факлички за Аз ще къщичката. Еми дърво. Дай ми ги на мене факлите. Не, ти се вземи за... той. За мината. За в мината. Аз тук ще копая. Окей, 12 факли, мисля, че ще ми стигнат. Аз се срещна правилно. О, ще ми трябва и храна. Иди да убиеш някой Аз друго имам прасе. 44 пак. Еми не знам къде има. Няма прасета. На мене ми трябва. Бон милк има ли? Имам. Имаме, аз го направих. Миналия епизод, който не снимахме. Ето някъде. Окей, започваме отново да копаем. Той аз такова сиговете. Добре. Станаха ли вече такива Мини са за хляб. дини? О! Ата пак, внимавай. Просто махам така, че... Махай се от тук. Завие на една страна. И добре, сега ще оправя къщата, пък ти не знам. Да, прави яка с дърво. Уоу! Мара, фака, равим пълен слад, че гледай. О, ти си стигнал много надалеч за това. Отивам по-нагоре и започвам да копая там. Обаче, тия глупости, тук ще ги закрия. Не ги закрия. Добре, ще ми трябва лопата. Нали може да иска бело на айрон, защото трябва. Давай, добре. Тук ми трябва лопата за етия. Ще да ги щупя с ръка, ще мине един век. Тъй. Окей, сега съм отгоре на равина. Уау! Я. Да, знаеш, иска бе доста добре. Все едно. Ние имаме доста. Да, нали без това ще имаме цяла джунгла за нас. Чекаме тук малко затворено. Окей, виждаме различни глупости. Обаче се махаме тук, защото ни е страх, че можем и да се загубим айтемите, които са много ценни. Са много айрон. Много айрон ли? Не бе, просто нали айрон броните тия... Да. Не! Мамка му! Но стъп, Саши. Нищо. Стай, голяма работа. Идвай. Къщата. Къде отиваш на обратно? Аз съм голяма работа. Бахте! Супер. Не. Сигурно хората ще решат само голями лук. Да, нещо такова. Просто тук, не знам, нещо, като натискам напреде и то върви, се носи налит, са хлъзга. Нещо такова. Защото съм направила едно, че... Добре, ще напиша. Намали с фола. Окей. Случих заради... Значи... Къде са? Голяма тази. Пак ще си направиш. Окей, започвам от дървена кирка. Отново. Не, всъщност ще взема брадвата. Ще ида да изкопая още дърво. Да, на мен ще ми трябва.
Ти по-добре ти отиди в мината. А да, бе, и аз да падна. Аз няма хора в мината. Не мисля хора. Аз ще я затворя тая. Да. Добре, за Ама би, бе. А, what the fuck, скелет в къщата. Аз го бих. О, мага. Кой е отворил вратата? Кукико. Майче се бърка с някога съм мати. Да, да. Всъщност истинското ми име е това де. Окей. Добре. Значи, правя капак. Оп, грешка. Капако. И си тъпи просто. Гледай ма къде паднах. Помощ! Какво правиш? Мале! Какво? Не знам. О, мага, гледай. Няма дърво, бе. Има ли? Да! Нали отивам да взема. В мене е половина. О, защо взех пак клечките? Защото са твои. Аз не съм ги мятал. Честно. Оф. Ей, така, яка ли е? О, не, няма стане. Яка ли е къщата, бе? Отвънка, да, готина е. Направя с камъни. Отвънка ще я направя по-хубаво. Не бе, отвътре яка ли? Направо да се влюбиш в нея. Нали? Аз строя хубави такива. Ма, защо? О, ясно. Защото там ще ми пречи. Ама и тук, нали знаеш, че тук трябва да сложиш капаци. Так мисля. До. Пак. Яко. Така е на нещо отбърка. Браво, човек. Яко е. Никой да кажа. Кажи, че имаш хак на CS. Нямам. Нямам честно. Да, бе, знам. То така някои играят с хаки, развалят самата игра. Ти защо са измислили хаковете? Не знам. Да бъгват компютрите на хората. Може. И да се купуват все повече и повече компютри. И те също да се развалят и така, печелят много пари и не знам защо. На теб защо ти е толкова светло? Никаква идея. Тук тече, пак съм. Не знам иначе. За друго не знам. Отвънка ще направя също. Кажи поне извинете, бе. Извинете. Здравейте, потребители от YouTube. Ние сме пичовете в Майнкрафт и умираме в дупка. Добре, че. Ами ако искаш ти да е епизод. Добре, ела да се съберем. Окей, хора, връщай се назад. Добре, хора, това ще е епизод 3 на, Как 3 бе? 5? 4. на Survival Friends. Май 5 дори 5 май. Без Не знам, едно, ще име видя. така. И това ще е от нас. Лайквайте. И дано да ви е Сабскрайбвайте и харесало. бай-бай. Да.